От 1 октомври на територията на град Видин вече функционира услугата Център за социална рехабилитация и интеграция за деца и лица. Целевата група на центъра са деца и пълнолетни лица с увреждания, както и родители и лица, полагащи грижи за тях. Броят на потребителите е 30. Видовите услуги, които предлага центъра, това са информиране и консултиране, застъпничество и посредничество, терапия и рехабилитация, обучение за придобиване на умения, както и подкрепа за придобиване на трудови умения. В центъра е почасова форма на подкрепа, включваща консултативни, терапевтични и интеграционни дейности. Работата ще се осъществява индивидуално и групово, с продължителност според индивидуалната нужда на всеки потребител, съобразена с неговата функционалност и потребностите на всяко лице и дете с увреждане. Основната дейност е терапевтична, организирана в програми и формат съобразно нуждата на всеки потребител и неговото семейство близки, споделя ръководителят на центъра Русица Димитрова. Програмите за работа са дългосрочни и краткосрочни. За децата са програми за развиване на базови умения, на функционални умения, за социално-емоционално развитие. За пълнолетните лица – програми за развитие на трудови, прагматични и адаптивни умения. За родителите, близките на потребителите, програми за развиване на умения за комуникация и общуване. Ще се разработи и програма за превенция и ранна интервенция. Към момента в центъра са назначени и следните специалисти – социален работник, психолог и специален педагог. Продължава набирането на специалистите логопед, кинезитерапевт и ерготерапевт. При направеното предварително проучване за нуждите на социалните услуги в град Видин бе установена необходимост от такава за деца и лица с аутизъм и от аутистичния спектър. Центърът за социална рехабилитация и интеграция за деца и лица се намира на улица Искър номер 17 в град Видин. За допълнителна информация може да позвоните на телефон 0877 15 88 71.